Здравейте! Днес ще ви представим две страхотни входни врати на полската марка Вишньовски, именно моделите Нова и Нобе. Останете с нас, за да разберете коя е по-подходяща за вас. Нобе – стилна и достъпна входна врата за апартамент или къща. Здрава стоманена конструкция, дебелина на крилото 62 мм, двойни уплътнения за топло и шумоизолация на крилото и касата, две брави с тройни резета, 16 модела в 27 цвята и 14 дървесни декора. Врата Нова – най-добрата защита за вашия дом. Стоманено крило с дебелина 78 мм, алуминиева каса с прекъснат термомост. 3-точкова автоматична брава ФУР, 6 пасивни шипа и 3D панти за максимална сигурност. Устойчива на всякакви атмосферни условия, дори и при монтаж без козирка. 43 модела на вратата в 27 различни цвята и 11 дървесни декора по избор. Ако ви трябва здрава, сигурна, елегантна и максимално топлоизолираща входна врата, то Нова е вашия избор. Ако ви трябва красива, елегантна и сигурна входна врата, но с не толкова висока топлоизолация, то Нобе е за вас. Повече информация за предлаганите от нас врати може да намерите на нашата интернет страница vrati.keys.bg.